universitate в Лайпциг. Смятам, че темата е и представители едновременно и на източно и западно духовно съчетанство в себе си едно и друго, като се каза, че не могат да дойдат. Те, според мен, значи самите понятия изток, запад, духовно, всяко от тях можем да спорим, да философстваме, да разискваме какво значи, какъв му обем е, как се отнасят помежду си. И като съм казала източна и западна духовност, значи по някакъв начин, може би, така ги изолираме и обособяваме една от друго, дали това е правилно или не. И също така, наричайки го по този начин, дали са свързани с религия, с съответна религия и какво е отношението между религия и духовност също така. Припокриват ли са различни ли са, еднакви ли са, не съвпадат ли понятията, обем и съдържание. И така се надявам, значи как няма да стои. Подвозвам текст, нали, заявена е тема, всеки би могъл да помисли. И се надявам, така в един дух на толерантност и взаимно разбиране, да протече нашият кръгла маса, разговор. И сега ще ви прочета всъщност това, което сега не го получих като кратък текст от един колега, казва се Константин Димитров, той преподава английски език. Така има убеждение, свързано с католицизма. Това ти ме попътя тази пътя в Испания към Викаминю. И освен това пише Хайко и се интересува от източна духовност. И той казва, че поначало се говори за западна духовност, би се съсредоточил единствено върху християнската. Моята основна теза е, че Бог обича всички хора, че всяка душа е християнска, тази е родена за Бога и тайнствено общуване с Бога, независимо от убежденията на интелекта и че в никакъв случай не може да се прокарва граница между вярващи, невярващи или иновярващи. Прикачвам един кратичен текст, който написах наскоро. И той всъщност е на руски, защото той го публикува в руски сайт. Значи в Божието присъствие няма католици или както често немилосърдно ги наричат еретици, нито православни, нито протестанти, или както често немилосърдно ги наричат сектанти, мюсюлмани, безбожници, включително комунисти, юдеи, буддисти, ханаици, самаряни и така нататък. Всичко това са етикети, които ние твърде много преувеличаваме тук на Земята. Често заради това, за да можем горделиво да изискваме за себе си изключителността на някакъв рай. А всъщност Бог обича всички нас еднакво и за всички нас е бил разпънат. Той иска всички да се спасят и за всички се моли. В Отеца, точно в този миг и гледа само в сърцето ни, дали той е милосърдно или не. Той изобщо обръща внимание каква вяра изповядва човека и дали въобще изповядва някаква вяра. На християните, разбира се, тази се открил с пределна яснота, но това не значи, че те в рая ще влязат първи или че даже рай им е гарантиран, а само означава, че тези, на които най-много е дадено, от тях най-много ще се изисква. Това ме може да по-голяма степен се отнася към християните, на които са открили светите таинства. Има и откровено сатанински вярване и много са техните последователи, но аз съм убеден, първо, че всички те са заблудени или че много от тях мислят, че върши добро и че най-сетне, колкото и черно да е това, с което се занимава духовно човек, злото не може да проникне в света, свети в неговата душа. Учи това е така.
християнските разбирания, идеята, че в крайна сметка в същността си, в тази катастрофа от нашата душа, но не можем да, да не бъдем добри и че Бог гледа точно в сърцето. Може би искаше да или някои от колегите, младите. Харесва ми това, че на всеки индивидуалната душа има съкровено общение с това, което нарича Бог или в други традиции може да се нарече висше съзнание, космично съзнание, нещо, което е по-голямо от нас и ми е значестите днес. Така че съм съгласна и интересна това нещо, защото това ми обединява, независимо какво е заниманието ми, какво е съкровеното ми изповедание, ако ще е религиозно вярване. Мисля, че това е общото. И съм съгласна. Аз пък смятам обратно, че идеята за Бог, за висше съзнание е идея, която ни раздалечава, която ни позволява. В историята на човечеството най-кървавите и най-големите касатници са ставали в името на Бог. В името на това, което е над нас и онова, което ни казва какво да правим в душата, в сърцето. Значи, тая реалност, която съществува, тя е в някакъв смисъл реално всякър, за да ни унищожи. И днес, ако се замислите, нали, това, че тая реалност ни обединява, това е wishful thinking, пожелателно мислене. И като гледам как се смееш срещу мен, очевидно малко си разбрал от тези религиозни войни, за които говоря и които според мен трябва да оставят някаква следа още в образованието. Затова, че това е една реалност, която исторически винаги е присъствала. И в крайна сметка, ако се замислите, точно тая последна същност, някакси онова, което е най-дълбокото в нас, се оказва точно това, което ни води към тия касатници. Лично мнение, разбира се, просто за дискусия. Аз се съгласих в изказването там, в този пункт, който говори за това, че в общението на душата с Бог, така както той го изразява, не може да се набърква нищо отвън. Така че и вие сте прав, и той е прав. В смисъл, нали разбрахте? Да. Аз само с този пункт казах, че съм съгласна, защото там няма начин да се набъркаме и няма начин с думи да изразим. И никой на вас или на мен лично не може да ми каже как да имам това общение. Това е нещо съкровено, което когато не бъде уважено, да, тогава става тези ми. И сте абсолютно прав. И сега въпросът е, кой, кому Бог е дарил това щастие да общува с него? И това е, проблем, да, така да се каже, за това мистично общение с Бог. Значи едни го имат, при едни Бог идва, при други Бог не идва. И тук ми хареса пък тази мисъл на Антуанета, която каза, че всъщност в тая плоскост, нали, няма сектанти, няма православни, няма католици, няма... Не, на Антуанета, на човека, който я третира там. Това е чърно. Това наистина трябва да се уважава. Георги, гледам, че ме гледа така скептично и вероятно да помня от мисъл от първата лекция по етика, за това, че всъщност може да не си религиозен и да си етичен. От друга страна, нали, така се каже, макар че етиката според мен не стои изцяло на рационална сфера, нали, голяма част от етиката е всъщност рационализъм, според мен. Да би трябвало, майда. Ако не сме рационални, някак си рационалното е обективно. Да, аз бих не така на тези. Защото
което малко има във всеки човек. Докато религиозното го няма във всеки човек. Да, и в този смисъл, ако искаме етиката да е нещо всеобщо, би трябвало като чил да е заложен на цяло. Друга страна, обаче, исторически, ако погледнете, основите и източниците на етиката винаги са били свързани с дълбоко с религията. С това, което е, как кажа, праисторическо и с което човек в някакъв смисъл е станал човек. Мога я да се намеся в диалога ви. Което споменаш, Карл, мисля, че работи тази религиозна нетолерантност и агресивност. Води до въпроса за разликата между духовните си и религията. Значи това, което колегата коментира в текста и това, което дамата каза, се отнася повече според мен до духовност. Значи това е общуването с нещо, по различен начин може да го изрази човек с висшето си аз, с някаква висша същност. Това е нещо, което обогатява личността и човека, душата, както искате да наричате. И това определено не води до агресивност. Значи разликата според мен между духовност и религия е, че при религията над духовността се наслагва нещо, което някакви социални ангажименти и политически, и социални цели, да речем, и политически цели. И това води до тая някаква агресивност, чувство за, или така, идея за изключителност и за превъзходство на останалите, които не разбират, нямат контакт с въртая висша същност. И приемайки, че ти си изключителен, че ти имаш тая връзка, а останалите нямат, води до някакво чувство за превъзходство, до някаква агресия, може би до желание да налагаш на твоето виждане на другите, и там следват и религиите. Тая присвояването на тая висша същност и така чувството, че превъзхождаш останалите с връзката си с нея. И това вече не е, не е духовно. Това е вече нещо, това вече наистина е религиозност, но тук има разлика, според мен, съществена разлика между духовност и религия. И в момента в Европа има, колкото знам, и отличен опит и от четене на текстове, има много силна тенденция към създаване някаква индивидуална духовност или религиозност. Тоест хората все по-малко искат да се отъждествяват с някаква такава стандартна, наложена им отвънка религиозност и си създават търсенци своя лична, собствена духовност, по-скоро по-религиозност. Значи религиозността свързва, т.е. включва също някаква институция, организиране на повече от един или двама, на групи от хора, на голяма маса от хора, от една шапка, значи някаква институция, което създаването на институции вече според мен отдалечава хората от истинската духовност. И те конфликти, за които говориш, които наистина са част от историята на, т.е. съществена част от историята на човечеството, те наистина са свързани с религиозност, обаче не задължително с духовност. Смяташ ли, че всяка институция е политическо образование, ерго всяка църква? Не, е не политическо, не. Поред мен всяка човешка институция се създава за постигане на някаква цел, която е в повечето случаи обществено значима цел. Обаче с времето, поради това, че сме хора и си имаме нашите ограничения, нашите амбиции,
користност до голяма степен. Всяка институция започва да обслужва повече себе си и тези, които принадлежат или са включени в институцията, отколкото обществото като цяло. Значи тя се създава да обслужва обществото, но с времето така се изкривява или дори изражда, че започва да обслужва самата себе си. И много примери, не само религията, много такива граждански институции, ако почнем да разглеждаме, значи България, примерно, не само България, примерно институцията, съдебната институция или на правораздаването. Значи в целия свят тази институция работи повече за себе си, отколкото за установяване на някакво право, някакви справедливи отношения в обществото. Затова като погледнеш някакъв юридически текст, ти не можеш да го разтълкуваш без специално образование, без наместо на юрист. Това какво означава? Тая система работи за самата себе си. Тя подхранва и подсилва себе си, а не работи за обществото. И също е валидно за религията и за религиозните институции. Не може би в началото, не може би в повече случаи, това са някакви идеи, които са в полза, да не създадем в полза на обществото, но в последствие хората, които работят за нея, създавайки институция, някаква голяма степен почва да работи за самата себе си, за поддържане, разширяване, увеличаване на влиянието на тази институция, а не за общото добро. Тук би трябвало да се върнем към етиката, която говорихме. И ако присъства тази етика, духовна етика, би се нарекла, навсякъде, във всяка институция, всъщност това би извело нещата към правилното. Според мен това е и милото, доколко има така връзка, една институция или каквото и да е там някаква организация, връзка с духовност. И доколко е етично нейното поведение. А етиката е нещо общо, както да. Вие казвате. Но, Данчо, от твоите, когато говореше, нали, си мислех всъщност, напълно съм съгласен с тая идея, нали, че институция се заражда в началото и след последствия и какво се става. И за най-голямо съжаление ние живеем във времето на последствието. Тоест институциите са в голяма степен така установени навсякъде и така. За съжаление ние сме в тая фаза, когато общо взето институциите са само достатъчни, self-sufficient и за нещастие изцяло включени в този пазарен модел, който, така се каже, глобализацията се стреми да направи всеобщо навсякъде. Това е мнението ми и като така някаква компетенция, за да направим дискусията по-плодотворна. Да, да ми парикая, това е наистина вярно и всъщност това, значи, тази обособяване и така самодостатъчност на институциите и тази стремежно включване в пазарната икономика, където основното нещо е да се прави, да се продават стоки и услуги, да се прави печалба. Това вади човека от уравнението, значи те стават нехуманни. И тази система, която стимулира такова поведение на институциите, на фирмите, тази система е нехуманна, защото изключва човека от цялото уравнение. И според мен един от начините да се върнем към някаква хуманност, да поставим човека в неговото добруване, развитие, в фокуса на всичко, което правим, то е точно връзката с някаква истинска духовност. Т.е. връщането към някаква истинска духовност. И може би начинът това да става е и почва, трябва да почва на индивидуално ниво. Аз не съм много съгласен с тезата, че така се каже, пазарните отношения
до бездуховност и нали, че човека едва ли не се корумпира от пазара. Защото съвременността някакси показва, че в крайна сметка пазара и това нали, от класическата политикономия някакси е останало, че нали, пазара в частната собственост не деградира човека, е някаква гаранция за действителна свобода. Има една мисъл на Расъл, сега понеже честваме 200 годишнината от рождението на Карл Маркс, използвам случая за реклама на един полемичен форум, който организираме на 17 май, четвъртък, в една зала, която е точно два етажа по-нагоре. Та, в една от мислите на на класик на английската политикономия, Мил, той казва, че идеята да се ликвидира частна собственост, и това му казва още в първата половина на 19 век, 1831 година. Това казва е най-вредната идея и тези, които я разпространяват, не знаят какво правят. Това е опозиция на френските утописти. Ако казва вие унищожите частната собственост, вие ще докарате робство много по-страшно от татарското иго. И действително, ако се замислите, този експеримент, гигантски експеримент, който се случи в една шеста от света, има предвид Съветския съюз, в определен смисъл действително доведе до такова робство. Макар че изразявам западна гледна точка, все пак в много отношения това действително се случи. Благодарение на идеята да се премахне частната собственост, да се ликвидира пазара в неговия вид, в който Западът го познаваше, и се стигна до едно общество, което изцяло беше доминирано от страх, от контролиращи институции, и което в крайна сметка, за съжаление на едни или обратното за други, в крайна сметка престана да съществува. И днес виждаме, че ръководителят на Руската федерация изобщо не организира честване на основейската революция от 100 години. Благодаря. На изток това се там много се извинявам. На изток биха го нарекли илюзия. Майя. Просто майя илюзия е това, което е временно. Всички ние сме майя, защото сме временни. Което е временно. Именно. Обществата, социалните класи, кастите, строя, капиталистически, социалистически или там, както ще го наречем, всичко е майя, всичко е илюзия. Така че къде отиваме? В обществото или в човечеството? За да променим кое е това, което не е време. Това е толкова страшно. Звучи от страх, но на изток така го наричам. Майя. Що ме времето, значи майя. Според мен, за религията, в пълен разрез с човешкото развитие, защото според мен религията е създадена да премахва и да изпълнява духовността на човека. Тази гледна точка, защото го прави към общото и да мисли като по един и същи начин, защото ако се замислиме, религията като институция уеднаквява хората по такъв начин, да прави еднакви, и не, според мен не бих казал, че те имат тази духовност, която има един Кант, Хегел, Ницше, който опеква и казва Бог е мъртъв. И друго, което според мен духовността на човек е единствено само за себе си, за самия човек, който, ако има духовността, която трябва да има, ще
ще измисля и нов начин, който да бъде по-възприят от хората, отколкото всъщност, когато се налага своята воля на индивидите, които са наречени човека маса. Благодаря. Аз като доктор по политически науки ще върна малко дискусията към дискурса изток-запад. И това, че в съвременния свят всъщност ние сме свидетели на това как, вземайки повод от всички изказвания, политиката, идеологията в момента противопоставя, т.е. използва тази карта на противопоставянето изток-запад, православие, католицизъм, като основен аргумент за разрушаване на цели системи. Имам предвид и това противоборство, което съществува в политически план в момента пред прага, не смея да твърда, на Трета световна война. Тоест, използването на тази карта в чисто политически план и свързано именно и с идеята за пазара, за това, че глобалният пазар предполага и изисква единствено доминантата на икономическия интерес и то разпространена в една масовост, чрез един масов контрол, означава именно обратното на човешкото развитие. Вследствие на това, каква би трябвало да бъде идеята за преодоляване на този конфликт, който всъщност е исторически, но и настоящ, и то много сериозен. Защото в момента пък ние имаме едно огромно противопоставяне от страна на други религиозни учения, нали? Става въпрос за исляма, навлизайки в Европа масирано, нали? Чрез неравнопоставеност на религиозните учения. Тук имаме вече едно разделение на изтока. Кое възприемаме като изтока? Изтока далечния изток, там онзи абстрактен модел на религиозността, който е насочен навътре, или този изток, който е свързан с исляма и с известен афект от агресията. Тоест, крайна сметка, тук въпросът е сложен и за това модела какъв трябва да бъде следващия скок цивилизационен, се отнася до това дали бихме приели, защото ние всички сме приели едва ли не като константа, че така наречения нов световен ред ще се установи и той се установява пряко волята на народите. Какъв трябва да бъде новият ред, ако приемем, че трябва да бъде ред? Не би ли трябвало да бъде нов хуманитарен ред? Т.е. да се говори за една друг вид идеология на базата именно на човечността и духовността в човека, етиката, която е изведена вече от норматива на религията и политиката. И която винаги се казва, че е утопия. Да. Въобще да се развиваме е утопия, да си добър е утопия, да си етичен е утопия. Да, да, казва се така и така се форматира в обществото. И де факто ние виждаме, че абсолютно агресивно се налага другия модел. Нали? Другия модел на егото, на константата на интереса, на всичко друго, но не и на това, което в този смисъл пък религията играла в някакъв момент положителна роля, да обобщава интересите на хората в една посока. Защото несъмнено обществата, колкото са по-маргинализирани, толкова по-са, как да кажа, дисхармонични. Защото да, това е разнообразието на целия свят, нали, който ние трябва да приемем, но от друга страна, тези, които искат да осъществят този контрол на едно високо политическо ниво чрез глобалистиката, изпадат в своята противоположност, защото те не могат вече да контролират този неконтролируем хаос. Значи идеята за контролирания хаос вече излиза извън параметъра на възможното. Тоест, имаме твърде много системни конфликти, които да стабилизират цялата политическа и в крайна сметка цивилизационна система. От тук нататък къде трябва да поеме човешката цивилизация и каква е ролята на учените, на интелигенцията в обществата, за да се претрансформира цялата тази енергия в една друга посока, която е изглаждаща тези конфликти, както беше казал един разумовач скоро присъствието на различни политически лица на високо ниво в България, не трябва да се прекъсва диалога. Тоест, проблема е прекъсна ли се диалога между политиците, между религиозните учения
Това е момента на абсолютния конфликт. И оттам нататък вече се тръгва по надолнище, което не може да се излезе. Тоест, въпросът за изтока и запада не е безобиден, не е въпрос само на духовния дискурс, дали сме духовни или дали сме религиозни, дали приемаме Бог или не, дали сме атеисти. Това е въпросът на цивилизационния избор от тук нататък. Това искам да кажа. Препратка за бъдеще. Аз искам да започна от репликата, че всичко е иллюзия в този свят. И това за всеки един, който се е докоснал от будизма, е ясно. Но за всеки друг, който не се е докоснал, не е ясно. Знаем, че в историята, тук основно сте философи, има две гледни точки. Тоест, човечеството се е развивало с два модела на осъзнаване на света. Знаете го, материалистичен и не такъв, нематериалистичен. Тоест, духовен, духовност и материя. Основното, кой всъщност е създал материята. Помним Хегел какво е казал. Знаете го, сигурно сте го писали десетки пъти като цитат. Че този свят, тази материя, тя е реалност на духа. Тя е материализирания дух. Тоест, това, което ние мислим, това е, което създаваме. Последните 20-30 години, благодарение на новите открития в квантовата физика, всички сте чували за това, идеята за духовност, съзнание, придоби наистина научен оттенък на разглеждане, но аз искам да ви върна, понеже всички говорихме за системата, а какво е преди тази илюзия, наречена духовност, система, материален свят, преди това, което познаваме като история. Аз и като историк, освен като философ, знам, че много мои колеги, например, не учат нищо повече от Египет. Идеята за Атлантида е абсурдна, за Лемурия също. Искам да кажа няколко думи за две учения, които вероятно ние не ги изучаваме по известни причини в училище, смятаме, че това не е нужно. Едната е за херметизма, за който всички сте чували, но там ще взема само няколко аспекта, и за учението на древните толтеки. За толтеките се смята, че поне това, което пише Нов Хуан, че може би преди 12 000 години е започнал това учение, което е дало шанс на част от обществото да разбере смисъла на човешкия живот. И това всъщност може би е началото на темата какво е човека. Защото да говорим за религия и за Бог, ако не разбираме какво е човека, няма никакъв смисъл. А най-сложното да разберем какво е човека, това е неговата многоизмерност. Това, че ние притежаваме вече различни тела, енергийно, етерно, духовно, ментално, за будистите това е ясно.